Здравейте! Намираме се в Берлин и пътуваме на югоизток към Бранденбург или по-точно към Шпревалд. Това е биосферен резерват, известен със своите малки реки, потоци, нещо като Венеция, но в Германия. Намира се на около 80-90 км от Берлин, около 1 час. Така че след час и малко сме там и почваме да обикаляме. И така, тук-що пристигнахме в Либенау. Това е централният град. Както виждате, веднага започват малките канали. От тук дори са свързани няколко села. Това са централните улици, пълни с вода. Може да се предвиждате с лодки, отзад ги виждате големи, или с кану. Оказва се, че киселите краставички тук са на почит. Има фабрика. Das ist die Salzgurke, ne? Eine reine Salzgurke. Oh. Ja, schmeckt man. Wir nehmen Gewürzgurke noch einmal bitte. Also einmal Gewürzgurke und einmal Knoblauchgurke. Това е централна уличка между две села с един ресторант. Тук хората си взимат почивка, хапват и продължават сладката. Und dann im Hochweder ausgegangen. Auch alles ohne Motor, die ganze Strecke wird auch mit einer Ratte. Aber noch irgendwie noch aufgestellt. Aber früher konnte man Torpedo vom Klettern über Wasser wieder. И така, вече сме в лодката, пътуваме по селата. Както ви казахме, киселите краставички тук са на почет. Сервираха ни в лодката. Спряхме за малко тук. Гуркенщанд, кисели краставички само. Лачи пробва. Не звук. Най-добрите кисели краставички в Германия. Сега с чесън. Кисел краставица с чесън. Das ist gar nicht mal so schlecht. Ich habe den Tag gesehen, gestern habe ich die Cola getrunken. Добре. Усеща се малко чесън. Ма не е много силно. Das ist Gewürzgurke. Spicy? No, I don't think it's spicy.
Schwiegersohn sagt, Добре. das geht. Като българските. 250 И сега с люто. Чили. Да. 3 Jahre machen wir Кисела краставичка с люто. das macht was. Und wenn er erstmal Schnaps weg hat, dann ist in dem Alter schon alles gut. Ja? Ja? Das Abstellen. Усеща се малко люто, да. Даже не малко. Даже е достатъчно за мен.